Всеки ден слушаме Словото, но колко от него наистина достига до сърцето ни? Христос ни учи чрез притчата за сеяча, че начинът, по който приемаме Божието Слово, определя дали то ще даде живот и плод. Нека заедно разберем как да подготвим сърцето си, за да не оставим Словото да отмине на празно. Христос каза: всеки, който чуе Словото за царството и не го разбира, при него идва лукавият и грабва посеяното в сърцето му. Това е сърце като отъпкана пътека, твърдо, преминато от грижи, грехове и светски мисли. Божието Слово пада там, но не пуска корен. Човекът слуша, но не осъзнава, че Словото е за него. Не чувства нуждата от Спасител, не вижда опасността. И тогава идва врагът, Сатана, и бързо отнема Словото. Той се страхува от Божията истина, защото знае, че тя пробужда дори най-спящите души. Изпраща съмнение, разсейване, ирония. Дори вярващи, с думи на критика и насмешка, му помагат. Много деца растат в църкви, но с сърца, закоравени от примера у дома. Семето умира още преди да е поникнало. Днес Бог ти говори: не позволявай врагът да грабне думите му. Неговото слово е живот, ако го приемеш. А посятото на скалистите места е онзи, който чуе Словото и веднага с радост го приема, но корен няма в себе си, а е привременен. Когато дойде скръб или гонение, веднага отпада. Някои приемат Божието Слово с ентусиазъм, но без дълбочина. Сърцето им е като скалиста почва, с тънък слой пръст и твърд егоизъм под него. Коренът на истинската вяра не пробива дълбоко, затова, щом дойдат трудности или гонение, те отпадат. Не осъзнават, че следването на Христос изисква жертва и отказ от себе си. Истинската вяра е като растение с дълбоки корени, тя се храни от Христос. Само чрез любов и жертва човек може да устои на изпитанията и да го следва. Християнството не е само външно съгласие, а пълна вътрешна промяна. Той иска цялото ни сърце. Ако не се роди някой отново, не може да види Божието царство. Посятото между траните е онзи, който чува Словото, но грижите на света и примамката на богатството заглушават Словото и той става безплоден. Богатството, стремежът към удоволствия и светските грижи отвличат вниманието от Бога. Вместо доверие идват тревоги и егоизъм. Мнозина забравят молитвата и служението, а любовта към материалното заслепява сърцето. Бог предупреждава: не обичайте света, нито каквото е в света. Само сърце, очистено от Бога, може да даде плод за вечността. В притчата за сеяча Христос описва 4 вида сърца, различно приемане на Божието Слово. Ако то не дава плод, причината е в нас. Но сърцето може да се промени. Светият Дух работи, за да пробуди желание за вечното. Ние трябва да откликнем с покаяние, вяра и усилие. Служителите на Евангелието трябва да достигат сърцата с любов и лично свидетелство, за да поникне семето и даде плод. Доброто сърце е покорно, вярва и живее според Божието Слово. Истинската вяра преобразява живота и характера. Плодът расте с търпение и изпитания. Бог действа дори когато не разбираме. Ако ме обича някой, ще пази учението ми и чрез духа ще носи плод 30, 60, 100 пъти. Нека Бог ни води по пътя на истината и ни преобрази отвътре, за да живеем според Неговата воля и да даваме плод, който остава завинаги. Нека благодатта и мирът на Бога бъдат с всеки от вас в името на Йешуа. Амин.